Здравейте, приятели! Добре дошли отново в днешното видео. Аз съм Зяна и днес сме с един мой приятел, който се казва Даниел. Дани. Здрасти! Играем новия апдейт на играта. Тук пък сега пише Day 1. Както и да е. Има въздушни пушки, които сега ще ви покажа по колко малко бият. Твърде слаби са. Но с безкрайни патрони. Да. Което е найс. Така. На мен главата ми е on my way. Още на мене. Добре. Така. Днешната тактика е... Бънифот. Супер. Апгрейдваме огъня на 6% и аз отивам за децата, а той, не знам, той е експлорер. Аз се грижа за огъня. Да, ти се грижиш за огъня и крафтинг бенча, обаче аз слагам нещата, тук да знам. Вижте го, моля ви се, вижте го. Даниела. Идвам си ти. Това. Виж, тук ще ми взема бедните. Те си ти, нали? Ще пускаш видеото. Да, ако ми позволи, нали, YouTube. Да. Си Моника иска да се включи във видеото. Добре. Мони, можеш. Добре. Нали знаеш, че всички могат да те гледат? Къде сме плюва? Ден сте. Четвърти. И ти имаш какво е това? Въздушна пушка, виж. Виж колко е слаба. Виж колко е слаба. Виж. Бие по-малко от едно кръв. Дани въобще нямаше да бъде току-що. Ама спаси ли го? Да. Въобще няма такова нещо. Хора, вижте. Не се случва. Обирам храната колкото мога. Хора, не забравяйте да оставите лайк на видеото и да се абонирате за канала на Сяна. Моника млъкни, защото си цъпа. Не забравяйте да се абонирате. Гони не знам колко абонати. Стабулата и Тиана ще направи нова томбола. Това ти томбола, бе. На тебе мозъка ти е томбола. Направим ли 10 абоната и аз ще се включа в видео с игра. Добре. Айде. Направим ли 10 абоната, ще оцелееме колко дни си? 100. За 10 абоната ще оцелееме 50 дни. Не, аз съм оцеляла сама 123, дай никому не говори. Аз то така че. А Моника 29, аз. На много процента ми е 6. Добре, 42. Дани сега ще проверя. Имам бойни. Сега ще проверя в момента колко абоната имам. Така. Аз ще съм един абонамент. Вижи как се казва канала ти. 11 абонати! Айде! Участвам в видео, хора! Следващото видео ще е с мен. Което може, не знам кога да бъде. Въпросът ви как се казва каналчето? Сияна Цветкова с... Абе, сестра... Абе... Как да чуя? Ще го напиша в чата в играта, Даниел ще ми покаже просто.
We go по пътура. Дани пише в чата. Добре. Ето, готово така. И не ми излезе. Да. Както и да е. Не дава, казва само хаштаг. Сияна каква? Тиджана се пише. Да, Светкова. да. Опа! Знаеш какво имам тук? Сиджана, каква Сиджана? И така се пише. Светкова. Да. Светкова, сигурно не. Да. О, трябва да ям тиква. Ще се абонираш Трябва ли? да ти ям главата. Бони, ще се абонираш ли? Да. Абонира ли се? Не, защото не мога да го намеря. Чакай, сега ще го изпратя. Добре. Айде, you are staying. телефона. Дани ще умре. Айде, гони Скоро бе. умрем ли, влизам в игра. Праскайте лайка. Гайс, не мога... Когато напиша това нещо, ми излиза Амелка, Камелкова, някаква Ето, си... изпратих ти го. Във Viber на моя телефон. Да. Така, аз нямам време. Вижте, те дефендове, кога ще ги слагаме? На 6. Сега. Чакай, Това ще ще бъде чуда малко. къде да сложа тази градина. Ето. Тук. Жълта. Парн плод. Ти знаеш как е? Не. А защо още не съм взела и второто дете? Хора, отиваме за второто дете. Може ли аз да дойда? Сияна Цветкова ли казахте? Първото, Те сега ще дойда. първото, което ти излезнем. Чакай малко. Готово. Това дете аз ще го трепя отгоре. ето я. Намери ли я? Ето я. И я. Имаш 2 абоната. Нямам 2. но 11. И я. Сияна Цветкова. Не бе, той не е тя. На английски може. Сега се качвам горе и трепя с револвер. На английски е. Мани на английски. Написала на български. Детнах единия, който е сключил. Аз дет на Отварям честа. Я. Не ме бутай, молят. И ти. Метки. Револвер. Метки. Супер. Ще трябва да ям. Тук има кол. Намери ли ма? Не. Що? Оф, Мони направил видео, ще ти пратя, ако искаш. Нямам време. Ще ти пратя видео и просто през видеото ще Нямам се абонираш. време на телефона. А Дани, искаш ли на тебе да ти Намери пратя видео? някаква Сияна Тодорова. Не Тодорова. Дани, Да. да ти пратя ли на тебе видео? Да. Прати. Добре. На кой от двамата? На мен. Даниел. Ще пратя видео с Чарли, което никой не го е видял и никой не го е лайкнал. Сиси, Да, да направим малко реклама. каква реклама? Здравейте, Анджи Армизи! Отново сте с Анджи Студио. Не. Дани. Излизат
И днес за 24 часа ще пранкваме. Хора, сестра ми е пръкната изродка. Ау! Така де. Надявам се това да се чува. Да знаете, не я слушайте какви тъпоти говори, просто е най-добра фенка на Анди Студио. Абе, ти идиот. Не, ти Или си само на такъв се правиш. такава. Сестра ти на колко е? На 11 пести. И още Малко не си е бести, но добре. Абе, така се казва, така е. Сигурно, да. О, ще ги бият те с въздушен път. Не знам. Ко? Аупа! И беше ухото ми. I want my way. I'm on my way. Не за какво бия зайката, аз имам бънифуд. Я ми отговори на този въпрос. Ама Гълтър, че пише на викторите да видя. Ама го утре ще пишеш на викото да се... Фан. Моника, спри се. Знам, че се вълнуваш, ще снимаме за YouTube, но това е моя идея. Не мога да ти пратя едно видео. Кажи на Моника да се разкара от стата ми, иначе си инсталира, ще блокира номера и няма да играе. И кажи да спре да си яде косата. Ядеш си косата. Окей, не става. Така че аз сега идвам. Само да ви кажа, сега идвам. Айде, трейдъра е тук. Сега идвам. Дай ми чуй. Или не. Тук ще. Взех си спир и Гутекс. Не ще играем. О, снимаме видео, ма. Ще играем на нещо друго. Добре. Айде ще Аз ще играя. Вие сега използвам това. говорите с хората, аз сега идвам. Аз ще играя с вас. О, хора, не забравяйте да лайкнете видеото, пак казвам, ако Сяна го пусне, разбира се. Абонирайте се за канала, гониме 20 абоната, което е найс. На 20 абоната ще поканим Дарина да играе с нас. Да. И ще играем Дресто Импрес. Чакай малко, тук съм. Сега ще дойда пак. Хора, играта, която ще играем сега, ще е Дресто Импрес. Следващото видео ще ми кажете вие. Сега. Няма да е сега Дресто Импрес. Не, сега ще играем Кой Дресто Импрес. каза? Уф. Сега. Стаята. Що да мълча? Телефона. Тук съм приятелшата му. Какво си говорихте? Да, ние. Сиси. Да. Напускаме това видео точно в момента, в който започваме да играем Дресто Импрес, така че ще се видим в следващото видео, когато Сияна реши отново да ни покани. Що? Чак не може, защото трябва да ходим да лагаме. Да лагаме, по-скоро ще. Мамка му пусната ми е камерата. То няма да се види. Чао! Хора. Явно.
Ама, Древски импрес. Но ще ви кажа чао от мен и до нови срещи. Сигурно до утре. И честит празник, все пак е 1 ноември.